Песна македонска да запеям, оро македонско да заиграм. Моми македонки песна да запеят, песна да запеят, оро играят. Песна македонска да запеям, сега си са отишли. оро македонско да заиграм. И мислех, Песна македонска е убай луѓе. и мислех да го критикувам, викам, може ли, обади се, че идва, па не идва. Овде конспирација, конспиративно. Оро македонско да заиграм, песна македонска да запејам. Ти звънна, каза. Да. Ти си най-вътрешен ден да измисли маса на там сега. Нали така? Ти си най-вътрешен гостен. Најмладите да наместат масата. Гостен на работа. Најмладите, ај. Да, заповядайте. Ајде. Така, нема нужда бе, книги да четем. Так сега е там столче. Ова ти се од лани што бевте, Пиховира и треби столче там. цедиња за секој да поделиш. Лани што бевме тука што снимавме. Стојане, ми не од тука, да тук има малку работа в тој крај. Света најмногу са Мариите. Тој од ова село е тука? Тук си. Тука е роден? Абе си на него въпрос. Бај Тодор, аз му викам Бај Тодор, ти по-възрастен 4 години от мен, си го уважавам, най-големи организатори тук в селото. Аз съм си най-слушен си за Бај Тодор, де. Нема това. Местни съм си, да, исто тука, да. Дедо ти? И дедо, баба, всичко от тука си е местни смисъл. Значи местни стари. Местни, стар род сме тука, местни. Колку поколенија на нас знаеш? Я помня дедо ми, баба ми, майка ми, баща ми и така. Назад има много поколения, но не сме правили такова на дървото, де се вика, произхода, така, да се прави така. Рабуш. Рабуш, така. Знаеш зашто те прашав? Да. Еден од Егејска Македонија, тој го знае Васкопулос, знае 7 поколенија уназад. Той на виножито, дето е. Да. Ето, знам те, съм в течение на партията, бе. Да. Ето, не съм в течение, да. Окей, добро. 25 години тук имаме организация, благодаря на негова тук личност. Той дойде тук в баня, направихме секция. Това е до 92 година. Ти си бил постар од него. Да, постар съм. И за тия години сте добри. Музете не слушам. Ама си са много, в много години са. Не много, а в много и Се е потребно, ама најважен е акало. Компютър. Ако го немаш акало, акало го има. Джабе другото. А ти рече дека го акало имаш и за тоа. Може 10% акало вече да намалева, да забравяме. Ама то не е ништо за тия години. Общо взето има. Значи, тоа е важно. Акало, ако стое... Я чета много книги. Я паднали македонска книга, я купувам веднага. Его там, гневот на прадата съм купил. Всичко македонски, што се явил, твоята книга имам също, първите книги Македония на Це. Аз македонска книга падна и купувам веднага, я чета. Не можех да чета пред 2 години. Да сложих леща на окото. Имах пердети на двете и не може. Точно когато сега чета, сложих си леща, Пловдив, сложих леща с очила. Без очила изгледам надалече много. Накъсно с очила. Предписано там диоптера, с очила и чудесно чета, идеално чета. Тия книги съм тая, съм почва. Гледаш, това е мала книга. Тук има голема библиотека, знаеш, но няма къде да сложа сега с книги беше. И сната горе, стана тук, внук горе за етажа, долу в друг внук и с снахата, с сина и снахата, и няма вече къде да сложим библиотеката, толкова сме гъсто населени. Снат и горе турила в чувалето книгите. То е добро. Што си работел во живото? Ви му викате Шнайдер. Шнайдер? Терзија. Да, Терзија. Тук по нашо развод се вика Терзија. Шивач. Македонско Терзија. Да, знам. Терзија. Терзиче, младо јуначе. Българско шивач, а по македонски знам, че е Шнайдер. Кројач може исто. Кројач. Кројач, шивач, то кројач е главния. Кројач е главния. И накрая имам 7 години в Мина. Отидо децата да уча Пловдив. Пари не стига.
и двете, и снаята, и сино. Викате, вие Снашка. Снашката и сино ти доча Пловдив. И парите не стига, иска 100 лева да плащам квартира, па отделно осветление, па аз имам 150 лева. Това ме принуди да в мина да работа 7 години и половина. А, мина, разложка? Тук е Лешница. Лешница, да. Елица, да. Ама съм па много доволен. Сами е пенсията убава. Спремо нашите пенсии. Тук убава ми е пенсията. Ако бех като Шнайдер, ще съм с 200 лева пенсия. Мизерник и половина. Да не можеш да помогнеш нищо на децата. Децата има нужда голема. Си направи тази къща голема, отсреща с ипотека, тази къща е ипотекирана. И само живи здраве, само порица много работа, да си изплата, да рече па я тук ток плащам нагоре на семейство, на двете семейства плащам ток, всичко плащам. Да. Вода, ток, всичко плащам я. Кабел на всичко плащам я. Да. Аз съм упорит македонец. Да. И как се поминава мината? Мината не е добро в мината. Мината се знае под земята. Рудар значи. Калие, въздух лош. Да се знае какво е. Какво е в мината, да, какво е в мината, се знае какво е. Не мисля в минери. И то ураниева мина. Уран. Тежко. Не е каменовъглена, не уран. И па затова сакав да те прашам каква мина. Изглежда урана не шпиртоса. Какво се оказа, аз съм от наборето тук в селото. 15 жени, 13 момчета сме. От 13 момчета нито един нема жив, аз съм единствен. Слава му на Бога. А в мината бех. Слава му на Исуса. А па момичетата има още 3 живи. От 28 има живи от набора. На трите вечери така ти шкртнале. Не помага ни мина, ни не мина. Како ти шкртнале, како напишане, това ќе биде. Господ како е Како напишем горе високо некој контролира некој гледа отгоре. Но лошо е, че жената вече 10 години 11 е починала, а е син ни почина на 59 години от инфаркт, внезапно е като Тихомир Едър. Убав. Пълен, хубав, работен, силен, много силен. Инфаркт. Какво стана? Не се оплакваше от нищо. За един ден. Готви седи на работа, отива в банята да се изкъпе дали на работа и го намира другия син па в банята. 6 път съм дойв в Македония, цяла Македония. Исто е Цяла 750 Македония. до 800 метра надморска висина. Ама е при Сој. Исто меѓу два рида. Между два рида, да. Меѓу два рида. Да. Ама не е толку како овде што е. Сега јас видов, значи таму се робите, таму е пирино и тука е котлината, а има многу дрва. Кај нас е селечка планина, ама висината, топлината е иста. Да. Горещо си е, горещо топло е. Црна река таму врве, не знам вие дали сте слушале, ако сте македонци, Солунскиот фронт, таму е воден, 3 години. Солунскиот фронт? Да. За 15 година става въпрос ли? От 11 година до 14 година. Освободителната война, 12 година. Да. Освободена Македония, така. Да. И после 13 година па има събития. България нападва Сърбия да вземе Вардарския дел на Македония. Да. И почва Междусъюзска война. И всички вече против България. И е така, и е правилно било. Да. Какво трябваше да нападаш? Да вземеш Македония. Чакай бе. Кој си ти бе? Много ти си иска. Ама не беше види, замисли да ја земале Македонија и македонците внатре да освојат по цел, да си речат ние сме македонци. Да. Секој обид да се спои еден од двата дела прават проблем. Да. И со Егејско и со било каде, секојаш проблем. Тито проба со Димитров, не може. Овој проба не може. Овој проба не. Да. Значи ако се спојат било како, веќе повеќе луѓе се, тука се. Теоретски мисламе така. Не можел да потепа толку народ. 45-та година Блед, конференция в Блед между Тито и Тито. Това е Димитров. Това го знаете този случай, нали? Да. Да може Пиришка край да се мине към привлека, Вардарска, а па
Западни покрай да ми е към България. Добре, ама Тито се отказа от Сталин и се провали. Они едно време И сакале и Балканска сега федерација, сега Бугарија ще да сме- влезе. Сега ще сме една да, имаше. И тога би било добра Бугарија да била влезена, Да, значи да, Пиринска ево природна ќе си се стегнале и крај. Да. Ама ние сега видовме тоа празно е таму, нема народ, тоа е празно полето таму по Дунав, по Тракиското поле. Знаеш колко? 700 километра минахме, нема ни село, ни дяло. 300 села в България са изчезнали от картата. 300 села, това го дава Ама статистика. нема, ни къщи нема, толкова. А, па и къщи По полето нема луѓе. полето, Или дава го простори 300 големи. села изчезнали, значи те къщи всичко се е сротило и това. От 7 милиона България, 5 са тука, 2 милиона и половина са навън. 2 милиона си отишле, тоа е тоа. Да, Тоа е навънка Европска са, унија, навънка ние са, се да. занесуваме само. И всичко бега в градовете от селата, млад избега в чужбина и България, да, след 50 години да нема. От България че и циганария. Това е. Циганария ще стане. Циганария. Така е статистиката, да. Такова е. Преди 45 години бехме на морето и са квартиранти, се запознахме и си дружихме. От тогава си дружиме. А той доведе па един па, жена ме лекарка, той стещо се, па много лош човек, па контактен, па сладък човек. Като го вода долу в клуба пенсионера, той веднага, той да плати, той там черпи всички наред, толкова е. Много лош човек, много разприказлив и така контактна Јас ви личност. честитам вас дека сте благодарни Да. што си се дружеле Да, и што си најдош. мислеле, не режи, Има седи, ще ќе одеме, малко има. доста е, седи. Доста е готово, одиме, Лабето е одиме. најважен. Одиме, не е готово, важно завршуваме. јадењето. Да, ма иска ядене. Бат Стојан, Да, дека не јаде, затоа и долго ќе живее. да. Има Значи, значение, има значение. И јадењето и... Кој яде много умира рано. Не е Да. добро. Јас да сум Госпо, на човеко еднаш во денот ќе му давам јадење. Така е право, една треба да И е. доста е тоа Ако јадење. требаше да бидеме дебели, Господ 2 стомака ќе ни Да, даде. многу голема грешка прават мајките и родителите на децата. Преди месец четох тази книга Петър Дънов, много известен за народната медицина. Той Петър каза, че Дънов. много не трябва да се спи. Трябва да се лега рано. От 3-4 часа са недостатъчно човек. Рано да се лега, рано се става. Да посрещнеш лъчите на слънцето. И той пише да се яде малко. Да. Така е. Да. Да. Навечер да се пие вода. Ова јадење, Да. да ги научиш децата, од ова да јаде 100 грама и не треба ни леп, ни ништо. Да, от има калории, да. И тоа му е доволно. И нема ништо отрови. Имахме... Најголемите отрови се во вештачките. Вештачките, јадења. така е, ясно, така е. Во конзервирање на храната Да тоа го што се научиш рече. човекот со ватно Да. 100 до 200 грама во денот Да. и секој ден да јаде еднаш овчко, еднаш свинско во Да, сол, да се као смени. пастрма. Порано. Пастрма, Дајте ли ау, уште пастрма пастрма? убаво. Прави се пастрама. Ау, пастрма, тоа е за вино, човек. Тоа е за вино да повлече За вино диктор. пастрама е Ау, чудесно, ау, да. ау. Да. Има ли македонци сега, што правиме со името? Бај Тодоре, кажи се, а ти што мислиш? Гледам всека вечер слушам, всеки ден слушам. То Зоран предадел сама, бе, какво стана този човек, бе? Като го чух, како да навчер, ние сме ист народ. С българи сме ист народ. Айде заедно, че честваме на героите, загинали, сега па вече не знам. Сега Георги Иванов нема да подпише, ама каза, че се наложи да има референдум. Или па втори път, па ако нещо, втори път трябва па вече да подпише. Јас не се лутам да сме А, исти ја- народ, ама да сме македонци, а не българи. Ама да рече, Значи да Македонија рече ист да народ, е... гледа рече ист народ като славяни, да го разбереш. Не, само како македонци. Ама да вика ист народ са българи македонци. Ист народ, значи Исти ние народ, нема македонци, един народ. бугари сме ние. Не, Тоа значи един за народ, него. да. Исти народ, ама сите македонци, од Јадранското море до Црното море. До Црно море. Значи Македонија, од Дунав Да. до Егеј. Една земја, едни најстари племиња, македонци племиња, христијани племиња и друго ништо. Като гледам, Господ ме нарекол македонци, сега ние ќе Кој се правиме сака да живее болгарчени. во таа Не, територија, може. нека живее. Кој не, нека Да. се качва на да, месечината, ако сака или кај сака нека кај оде. сака некој. Тука во таа територија од Дунав до Македонија, Егеј,
Od Jadran do Crното море, само македонци. Не, шо е? Ајде, млади си. Во духот си млад, во духот. Да си ми жив и здрав. Ти благодариме на гостопримството, да не ги забореш дисковите, да им ги даеш на луѓе. Нема да забравя. Пак да дојдат да снимаме други. Да, нема да забравя. Оро македонско да заиграм. И от сам излезете по-направо. Не, от сам Чекај, излезете. мене кондурите ми се таму. От сам излезете по-направо да не въртите там. Дека ми се кондурите. И там виж. Оро македонско да запејам. Песна македонска да заиграм. Моми македонци, песна да запеја. Браво, овде е за живот, тихо. Значи, Он си оди во бањава како на мало, си се бањаше. него нормално, гледајте.